Първият ми клиент за 2014-та, бе. Миличко, как да нямаш? Сложил съм под ваджанда. Се учваш моментите. Браво на тебе, и Ориза. Звъни се. Видя какво да направи. Чай да си паймо, да убия. Кой е мъжът? Кой мъж? Моя. Твоя гачо ли? Същия, бързо скриме някъде. Бързо под масата! Бързо! Навирай се под масата! Добър вечер. Добър вечер. Вие сте така чувствате? Да, аз съм на живо. Ти кой си? Хубава работа. Какъв ясновие сте? Що не мога да познаете кой съм? Ами, аз не мога да започна да работя преди да са ми платили. Дължите ми 26 лева и 84 стотинки, така свободно излизане. Това не си го измислям аз от държавата на задържавата. Стиеш. Казвам чаша вода. Връщам се от мисия в Афганистан и съм страшно уморен и жаден. Тя по принцип е заменяме клиентите с предимство. Един лев, още. Това всичко се пише. Пъстечки? Не. Аз да разбирам с кой глупак ми изявява жена ми. Глупак, чапък да е глупак. Аз даже така като получавам информация си красавец. Какво точно получава тази информация? Установявам връзка с космоса. Връзка ли? Да. Каква е тази връзка? Пишеш на бе младеж, кой век живееш, осъществявам Wi-Fi връзка с космоса. Да знаеш сега. Не разбирам с кого жена ми слага рога. Добре ли казвам ти, невъзможно е, виждам го. Такава манинка, кризима, миниатюрна женичка, абсурдна има любовник. Въобще не забрави да има. Със съм дълго пиш. Съседите са го видели и ми казах. Ти пак тези дърти зубарки слушаш. Смъртват наляво надясно, разнасят слугите и разбиват семейства. Вие така да сте за дружно семейство. Така за дружно. Да. Това се като примадона. Така ли? И то се изграда. Хичваме се като каваджийка. Аз ходя по улиците и по мисиите, за да изкарвам пари. Стига си ще мама. Не стига ще го издивяваш. Смели, Колю, Кинчо, да продължавам с кой го издивяваш. Какво говорите? С космоса. Ами тук обхвата е най-силен. Ама жена има същата чанта. Това чанта. Да. Ми нормално. Те флёртите копират една от друга. Ама жена има същата. Боже, 100% е лъстик. Моята Калинка също като. Да, добре. А това със сигурност е ближника на моята схвана. Не може да бъде. Я да видим какво е писало. Да, виж, това е писано. Не, защо да... Понеделник. С кинчите на киджията. Боже, каква е развратница. Вторник. С Колю. Той ми братовчет между другото. Сряда. Стани на туриста. Той също ми е братовчет. Ние сме навързани като свински черва. Четвъртък. Кънчо ясновидеца. Ще биде, бе, Чакай, бе, я отгъри на другата страница да видиш. Нощни бизнеса, Станчо Матрака, то да видиш само с мене. Какво? Това, че ми заверява целия град, трябва да ме успокоява ли? Зависи от гледната точка, как ще го погледнеш. Тя Калинчето от самота го прави, бе. Ще знаеш ли какво е? Да няма с месеци, а тя само да реве на турските сериали, като умирали раза. Може да си го помисляш, ти знаеш ли какво е? Да няма кой да ти каже едно I love you. Той има кой, ма друго си да го чуи от тебе. Ние целия град се изредихме, ама той да незаменима бащинска обич. Ти си единствена в манишкия свят. Аз даже не съм я виждал месец и два, не знам къде е даже сега в момента. Хич не знам. Ох, прав си. Да, я да ти налея. Как му е спомисля, че ще им бъде вярно? Да. Аз съм виновен.
Чими? Ама пък щом вече не се срещате това, нова страница. Твоя живот от граните. Даже сега ще се обадя и ще зарадвам, че съм се прибрал в България. Да сега дупаш ни идеи. Линки! Стига за правим на рацена, пана! Не се среща, а? Шок, шок, шок! Спира